Здравейте, прекрасни хора! Понякога си казвам, наистина всяко нещо се чака точно определеното време. Точно преди години, ако трябваше да го правя този клип, най-вероятно нямаше да го направя. А, Винаги съм смятала, че жените, които си мажат някакви продукти по лицата, са просто или много суетни, или просто защото го правят всички и затова го правят и те. А, Най-вече трябва да го правят жени, които са над 30 годишна възраст. Както ние хората се променяме, виждаме, че и климата, особено слънцето, стават доста безпощадни. Преди никога, ама никога не съм си мазала абсолютно нищо по лицето. Винаги ми е било доста чисто, нямала съм пъпки, все още е така. От време на време ми излиза някоя друга пъпчица, когато съм в моя женски период. Но може би от 2-3 години забелязвам, че докато стоя на слънце, знаете в България колко е силно слънцето, все още е април месец, обаче грейнали малко по-силно се усеща мощността на слънцето. Преди, когато изляза на слънце, само и единствено почернявах още повече, но сега забелязах, че започвам и да се зачервявам. Особено в областта и тук отдолу под очите, буквално лицето ми изгаря. Скъпи жени, скъпи хора, наистина е много, много важно да използваме кремове, които имат 50 фактор, които да предпазват от слънцето. Затова аз съм се обърнала към една моя приятелка, която създава натурални продукти от шафран, Шафпул. Може да влезете да разгледате в страничката им. Има 3 продукта. Единият е с 50 фактор, с който в момента съм се намазала. Нещо, което наистина страшно много предпазва. Аз съм мазничка в момента, както може да видите. Има кремче, което е подходящо за употреба вечер преди лягане. То е обогатено с витамин С, с различни перли, които предпазват от пигментация на самата кожа. Така че, скъпи мои, наистина използвайте продукти, които имат 50 фактор, защитавайте кожата на лицето си, защото това е много, много, много важно. Както знаете, има немалко случаи, в които хората получават, общо взето стават страшни бели. Пак ви казвам, влезте, разгледайте страницата на Шафпул, поръчайте си, бъдете красиви, пазете се, лятото идва, горещините идват, затова е много важно да щадим и да предпазваме лицата си. Пак ви казвам, ако беше преди 10, 15 или 20 години, никой нямаше да направя този клип, защото щях да смятам, че това е пълна простотия и наистина няма нужда от това нещо, но сега съм на съвсем различно мнение. Целувам ви, бъдете здрави и се грижете за себе си.